Няма нищо, но не разбирам какво става. Защо направи заклинание? Не искам да казвам. Много ме е срам. Лейла, аз съм ти приятелка. Можеш да ми кажеш всичко. Щом нещо мъчи те, но държиш го вътре в теб, става по-зле и не виждаш как ще си добре. С приятел сподели, с довереник любим, просто го кажи, за да спре да ти тежи. Споделяй ми, щом ти тежи, важно ми е да си добре. И ще ти помогна да го превъзмогнеш, просто сподели, тук съм за теб. Просто сподели. Това гостуване е първото, на което съм била. И не можах да заспя. Направих заклинание, което се надявах да ме приспи. Но вместо това обърках думите и съживих играчките. Разбирам. Понякога е трудно да заспиш на ново място. Само да знаеш, първата ми нощ в замъка. Накрая заспах тук до прозореца. Но щом вече ми каза, ще ти помогна да заспиш. Аз споделяш, казах на теб, си за мен, за теб, добре, просто ми помогна Да го превъзмогнеш. Аз ти сподели, Аз тук съм за теб. ще споделям вече. Тук сме за теб. Споделям с вас. Какво ти помага да заспиш?